problem. Grievous Sirak? Čiže, kolik chce lukovat? Nemá ty nič, ale to je mají chora. А, не, не трябва, аз съм се случил. Не, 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 грива се как ме раз... такова... Сигурно съм първа жертва. И сега... Не, няма си. Не, кой ме чолко, бе? Добре, как ме чолко толкова дълго? Татор е то, дето е 120 лева. Пак ли, бе? Кайлото. Добре, Кайлото ме... Джук. Аз тук съм, че чакай не игра много. Та карта хубава, че е някаква отворена обаче. Тя е отворена, именно мога да те пръсна много. Да, но може да избягаш на много места. А, Гривас. Бати, Гривас е над колко малко кръв е. Верно, много малко. Не, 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 брат. Имаме да се мене гледа. Имаме джедай, ме. Оби не ми е... не ми е за тук, човек. Лайтсейбър. Че на мен че чака обаче ми... чак то ми е развит за някъде. А не, Вейдър е то, дето на 120 лево между другото. Да, неко ме... се пробвам с него. С кой ще играеш? Да той ще тука Сирак. Да, да. Бега ги тука, съм с малко кръв. Чакай, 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 солто, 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 пази се. Това ще ли помощ, че съм от 21? Помагам тя, ма... не, император, бъде, не мога отнес. Ще връчиш, копля. Тя просто не... Идва Кайлото. Ма те и двамата идват. Да, да, те идват винаги двамата. Ние сме 24 тога сме. Добра, това ще чак, няма. Аз измисляш 4 мъж. Аха, hello there. Да, браво, Ицо. А, за тебе е хай. Винаги на време. Как ми е от император, на колко малко е? С ней бият много от. О, 2 кило и 2 са мой. Мой бог ли обръщава. Ама аз съм много уик. Ти си уик? Че ние не сме. А, че аз не съм. Личен избор е това. Гривас! Вейдра! Отивам. Нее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 еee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 e
Не, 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 Вейдър на колко малко е, не, това не е честно, бата, стига. Защо, бе? Вейдър на толкова малко се спасил, му се не знае, леле. А как се хилна тогава? С Рейджа, Рейджа му го хилва. Рейджа му го дава бонус кръв. Бой тук за черри! И той като вземе кил после и така. Изтегли назад! Бой тук за черри! Тътни! Аз ще им влезна в гръб и аз вие дръжте ги, дръжте ги, дръжте ги, аз ще влезна в гръб. Не мога! Дръжте мам, тихо. Императора избяга. Дай така елото, дай така елото. Не бегавайте. Ей, отзада некоя мен. Императора на малка, гей! Абе! Идам! Браво, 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 браво. Отзада императора. Той Вейдър. Мога да бия Гривас. Я дай така елото, тихо стопа. Аз не мога Вейдъра. Е, сега го дърпам. А, преби го Вейдъра, вкарах му на раунд. Еле, аз колко съм тъп. Майко ми имам. Император горе. Е, Саши, дай. Чупи го. Почупи го. А, его бе, Кайлото. Не, ще изгасил меча и в... Обилон с гона килк. Драматична полза. А, отзад е Кайлото! А, това не, това не е бил Кайлото дори. Учи дръпнахи, учи дръпнахи. Добре, ама Вейдър идва, Вейдър идва. Отзад, пичове, отзад. Не, то не покуши, бат. Старая се. Старая се, но не мога всеки. И Кайлото, и всички. Аз гледам по някакъв друг раунд да им вкарам, ама не мога просто. Не мога рефлектвам цял ден. Това не е забавно. Защото се обърнахме за Вейдър и то не си си полза. Иван, where are you? Кой е това, Гигото? Ти си сега гигант, виждиш се? Няма, мене е късмет. В смисъл, малко са, малко са чувствия тук. Мен като ме фанат натясно отзад и до там. Ема те четиримата са при мен, кой ви фаща натясно? Мене ме фанаха трима. Ти беше още в респамване. Идвам. Добре, те спряха. Леко, леко.
Майка ви, теги е крива си ведра. Ще излязе тук от към хангара. Ето го крива, значи. Я дайте нам тегнат крива, стара. Признаха ме, признаха ме. Ведра, ведра, е са гърба. Ех, как ме трябва, за малко да докопам. Нека, нека ми не ви твърде много демич отзад. Вейдера, Вейдера. И мене Вейдера. Не, мен Грива са ме преби от бой. Аз Грива са го набиха, ма. Ние падаме двойно на килва. Е, поне им взехме килва, преден път и до там не стигнахме, май. За тях съм. Е, добре. Добре, мен защо... Що ме спамва на другия край на... арената. Аз не мога да направя това. Спама, ето да ги свърдате. Помпам шибаната зоня, брат. Помощ! Идвам. Не чули, че умрях. Идвам, ама кой ще им направя смисъл? Брата! Вейдър си е Вейдър. Е, аз опитах, му вкараме нормално по него бусна назад да се спрема, не става. Малко помощ. Убих Хайлото. 70 хилца ми Вейдър е при мен. Имбрата и Грива са получи. Мама са ми! Императора, трима бях. Да бе, чуй. Ти си нашата надежда, момче. Чакай, идвам. Гори за твоята аз надежда нямам. Красавец, къв си ти бе? Къв си ти беше? Къде отиваш, може би? А, тук е ела. Лучо при тебе съм, приятеля. Ми идвай. Къде отиваш? Ела, смешник! Не, уу, е са, тасакаме. И скок, бе. Вейдър. Оня глупендър ме фризва, аз не мога повече да мръдна дори. Дори мога да си пусна фото и ги избускам. Но е така като срещу Дарксайда, смисъл. Трябваше да играме Дарксайда просто. Е, да. Да ни се беше паднал. Монката ми писа. Не знам какво обаче ми писа нещо. Я бягай тук, че. Императора ли? Ела тук е, смешник! Учо! Кой е тук са? Тук са двама! Това аз готово го пратя, как е играл. Ой, толкова! Това ми е. Ама пратя, аз не мога, аз само докато се обърна и... Аз дори не мога да се обърна. Това е край. Духотовате. Аз поне не бях последния кил. Аз не бях последния кил. Е, те ми бяха трима. Аз нямаш какво да направя. Е, при мен бяха трима в момента. Така, минус на карта. Я ви, че три сме до някаква прайм стрит скил. Нищо да е. То път не левтвай. Кой да е първо човек при живот? Много ясно. Имаме, не знам. Имам 3. 24-23. Ще вземам Боба Фетт, защото искам да ги играя. No particular reason. Аз казах, че вземам. Не, аз тогава ще взема този бръшкания гад. Император ли е? Еми, трябва голеви упвам, явно е някакъв фопнат, ама на 8 ниво не мога ми свърши никаква работа. Аз дори не съм отключил карте, които трябват. Карам с 3 отключени карти, които са такова, които са... Първите. Не. Първата, втората и четвъртата и то съм ги дигнал по един път. За сефте игра с Болфет, тъй че? Бобата мисля, че с десния бутон на мишката се издигаше с това или ще видиш. Ти няма да ме учиш, ти няма да учиш, само че... И принципно като си използваш скенера, дето е като лоу-хакър пак, мисля, че не му свършва горивото в това, в джетпака, трябва да го използваш това. Но там за няколко секунди му свършва горивото. Ок. Като на рей лоу-хака. Сме един звезден отбор, но не пичай са... Да. Трябва сме ние с какво ще ни почупат. Сега ще ги видим. Ламдо, Скайлокър, BBA... Щом са дори с дори да начи смета и какво ще се случва? Нищо. Леле, майк, то е. Това
Това е пораженческо мислене. То това ламбо, нали знаете, че мога ни направи кривище си? Опа, малко си. Говорете за себе си, мен не мога никакъв направи никакъв. Ти какво си? А, ти си бог. Разбери. Чекай, чекай, ява те съберем. Ние с тебе трябва сме заедно с тях. Опа! Аз ще се крия зад него. Ясно. Ти си греш работа? Назад. О, о, о! Кой ми спърли, бе? Анакин! Малко помощ! Императора е? Се пръвам да мина от някъде отзад и ми влезе в гръб. Императора е малко помощ! Ще ми натегат газета и в тебе. Папа! Папа, къде си? Еме! Папа, да пипай! Защото ме е страх от тия лоши хора. Добре, то така ми стреля, че прелетях над него. Толкова е лошо положението. Така ме размятат. Люка, къде свърши майка ми? Не, знаеш какво ще играта ми се скайло това е промен на ръсна. Добре, бе, там съм. Чухи, майка как? Втори. А майка ти? Убий го, убий го, убий го, защото съм добър. Дайте по Анакин, Анакин, Анакин. Ландото по-скоро трябваше да таргетнем вместо Анакина. Ландото трудно ще го таргет. Ало, ало, аз от теку, аз от теку. Четюпи. Ако императора направи някакво чудо. Малко помощ. Дали ви ще умра? Дарт Вейдър. Не, аз то ландо. Знаеш какво, Лучо, Лучо? Имаш ли някой, който ти е с лайтсейбър и си добър, аз ти за какво? Мога с... Това, мога с Кайлото до някъде. Аре, игра с Кайлото, дай да сме. Жив ли си? Вече не, давай ми го, айде, ще го взема. Добре, давай. Вече не. За днес ми стига толкова, съм жив явно. Утре пак. Утре пак. Ууу, дали ще направим кил? Анакина, Анакина, нямаш брата! Леле, VBA-та на колко малко е! Кво се случва? Пръскат ми, кво се случва? На колко малко е BBA-та, това не беше истина. Махи се, махи се, махи се оттам. Леле, майчец мила. Убих го! Убих го, Анто! Пивейте на колко малко е мале, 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 мале. Ей, аз това казвам, де. Леле майко, какво правите ли ви, чета? Пивейте го. Аааа, люк, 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 люк. Пивейте, смисъл, аз аз убих това някакъв. Да, и Анакин, разбира се. Добре, ме стрелят отзаде, е ландо. Аз ще отида се опрасвам. Аааа, такова съм, те такова, те не си. Мисъл, ландото мой да го убия. Чакай, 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 ландото. Дай ми го тук. Какво ми пият, дай ми чушта, бе? Пивейте! Къс е дипломат. Що ми изоставате, бе? Еми, аз умрях. Аз му ето налагам Анакин. Ето, купи го. Аз си асистни, сори очи. Нищо да е. Ландо! Да, почупиха ме. Тук, им се, тук се престарах. Пускам им тук, ама... Фърляме така граната с панко. Дайте да съберем, дайте да съберем. Не ги гоним един по един. Еми да. Люкво, помощ! Идвам. И оти ли си Дърт Вейдър, бе? Не. Кой е Дърт Вейдър? Ицо, добре. Аааа, бълък ме натрепа. Оп, Анакин, Анакин! Че малко се набрях при тях. Добре, извън момчета. Нима ме. Елате тук, бе. Еме, е много близо. Давай, бе, ние ви мутаем ги за вас. Обаче тия ще дойде някой долу 100 про. Аз съм се пришли, пивиете и това. Е, умрях. Анакин, Люка и пивиете бях срещу мен. Люка го убиде. Защото е рендарата, но пивиете. BB-8-а? Това е ландо! Не, ландо слабо смисъл, ландо е 92-и. Е, много е стап. Да, верно, нямаш там. BB-8 бълък. Опа, Анакин! О-о-о-о! Напомниш ли кошетката на тебе, а? BB-8 ме преби.
Давай бибиите на малко. Майка ти! Половин! Не е толкова малко. Бибиите на супер малко, бибиите на стеснат. Ако успеем да си левелъпнем някой от нас за далечно бъдеще императора и Боба Фет, какви простоти можем да им направим наистина? Особено Боба с антихиро рокетите. Леле майко, ма бия се 2 в 1, да ти не смисъл. Три имена даш, чиста. Долу си тримата. Аз към бибиечето да си взема. Ето един люк тук има. Еми да, сега ще взема долу си трима. Излез. Ландо е така. Ландо, ако ни фризне, е лошо. Отзаде на Килин. Да, едно кръв е. Убий го. Помощ! А на Килин ще бъде. Его отръпа го. Аз това печатът го фулкритнах. Чувстваш се? Аз го... Елата тук при куличката, че тя сега е много стиш при куличката. Кулата е временно решение между другото. Абе, кулата знаеш как да спася, бе. Тако е, гати, живот. Еги е там са! Ей, те там! Ей, от гараж идваш! Еги е отдолу са изстреля, да ми се бият. Да, видя ги те просто. Ландо тръгва дясно на уинга с това, заедно с бибиите. Да, Ландо пиква. Анакин скъсява, люк идва. Давай, виждам го, че скъсява. Аз люка. Ето и го люка. Бързо. Е, само майта го почупим. Е, това е. Ландо, на колко малко кръв е? Ами не на толкова малко, ма... Са вече на малко. Нямам стамин. Твой... Настой то, Ландо. Майка. Що ме доджва така това нещо? Нищо. Кой са си парата? Аз. Нека да... Души. Еге, скъсява ви. Ландо на 69. Ландо поста на 69. Позиш. She said that it's good. Чай да избягам? Хубаво ще избягаш, ама някъде да опиляваш. Е, това така. Убих го и чуште! Аз помагам на очи. Я махам тук Dark Tower. Убих го! Аз са идвайте при нашите приятели. Деца бой идвайте. Още че за малко... Тук е. Колко съм готов? Лагнали кичко. Чакай. Защо никой не ме слуша? Добре, има само един там. Къде си ти? Абе, ние не сме толкова зле, бе, с 3 кило по... Кой е 107? А, чакай, това отбих. Кой ме стреля, бе? Кой ли? Кой е мода ми стреля? Търпя, ван. Ай! Ай, я накинаме фана при тях, край. Утекох. Момчета, лоши ме! Мога ви кажа, че ме е много лошо. Повече ли отколкото му е на лоши? Чакай, че нека се напутава бигейта. О-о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 
BB-8 ръчва от дясната. Малко помощ. Не, BB-8 е там прикарвай. Месото се... Удариха ме. Хюстън, имаме проблем. Ама, рея. Не, трима сами. Кинана, айде! Урва ме! Е, бати обращалката. Нали? Мале! Аз имам много малко кило, ето. Аз имам 11, аз съм само. Аз имам 16. Как имам толкова кило, бе? А, да, вярно, с това замах. Аз фарчах. Аз съм дворен на себе си. Имаме, бе! Не, бе, тоз BB-8.